би дубъл готово. Клапът. Да. И през кълта, леле, удио. Па добре се справя. Да, гледай как си катери. Ева ти пича. Видех. Всичко наред? Да бе, нямаше яд. Той си се фърли от гумата направо. Да бе, това ама. Не е много ефективно, затова питам. Ема. С панталонки къс ръкав са жули за това. Аз съм Рамбо, тук мога да ме влачиш ако искаш. А ние сега как ще тръгнем? Брат, аз съм 50 килати да го мислиш. Ама тук е тегало, брат. Да, бе. Не го знам пътя, трябва да го преглеждам от къде минал. Има. Малко пауза. Не съм си дигнал педал. Пак добре тръгна. Само се пази да изхвърлим нещо. Нема. Офроуд гума, брат. Лудница е, брата, ма ти трябва я практика за това. О, да. Обязателно. Да. Гледай си бръмчи нагоре, въобще не го боли, брат. Как не са да карам тази гума? Тук мотора ми подскача на всеки един съобраз гумата.
пак има и храсти отпред, сега ще мине. Сега как ще мине през тях. Доволно си мина. Весата на вашите екрани, дами и господа, с гумата по камъните. Не знам как се оправя, ама се справя момчето, щом се качих до тука. Топер. Правя шампион. Гледаме как ще тръгне весата. Като циркаджи е! С тази гума. Много е весено на те го гледам. Да бе, ма си върви като пич, помня по какви камъни кара. Няма никакви ялове, брат. Да. Я да видим къде отидоха младежите. Бате, тук с тия камъни. Тук с тия камъни е скандално. Дай момче, дай момче. Оп, така, тук е яко. Айде, че. Няма люлеци, иначе. Пър. Много е приятно и тук в гората, брат. Да, бе, топ. Ще го видим къде ти е този гумата. Тук е минал и ги следите. Че ни кара по слънцето.
Ще ни кара по слънцето да караме. Къде е то? Аре! Давай, аз съм 2 минути почивка. Чай, аз задигнем ръце! Гледай, лате, красота да искаш. Ама виж, че вали оперник. Оперник вали. И в София вали. А тук слънцето пече. Ша-ла-ла-ла-ли. Къде си бе, гума? Голям. Ще ти падне акумулатора, забери си фаро. То фари без това свети е така само колко да е фалшив. Аз като си пуснем фара ми пада акумулатора и не мога да запалим после. Аз такива алтернатори. Има бе, зарежда по принцип. Ама докато работи. Айде както го оставим. Вие как вали оперник бе са? Бая си пука. Ама нек си едната как го влачи? Към София. Имам седалка да го Мой, имам, нали, това ми влиза в газелката седна да не. Иначе тук има седалка, не идва с него човек, трябва да си купиш отделно. Верно е. Не, че си така си и си караш с него. Жу. Хората ги карат по пътищата, весата ги карат по камъните, я гледай. Това къде си го купил, тази губа не е много за по пътищата. Това Става за по пътищата, ама е не за шосейно по тука, да. принцип. И малко офроуд направено. Шосейно, но то си има друга гума, аз я поръчах с тая. Той има шосейна, специална за нея. Повече е онроуд, отколко офроуд, ама става и офроуд. Нали играем? Щом си тука, значи става! Доказано е! Нали играем те къде ми ги пращаш постоянно, брат? Те си карат до гората като пичове, брат. Скачат си и минават през Гората забавката. карат с тия леките, брат. Ама у гората по такива, ето беха приборчетата такъв път. Ми не само, брат. Не е само, брат, той има и Ама не карат по такъв. Абе карат На момент има и такъв. А. Ама не е такова Карат изкачване, си на брат. по-тежък маршрут, брат. Защото по това ми е перфектно да карам. По това да, ама изкачването на там другото, дето е с камъните, аз с мотора едва го качвам, брат. Кой си качих го на два пъти мислим, че спрех. Един път ке паднах и по-спрех по-нагоре. Да. Решихме да тръгнем към хижата на Студена, че нагоре явно няма да ни огрее. Батко Веско с гумата ни води. Батко Данто с моторчето по него. И аз отзад събирам снимков материал.
очилата, че не се прави така. Ако това е пътя, където си мислим, стигаш до едно така надолу и изведнъж спира път и няма връщане назад, бата, що е така. С Рона слезнах надолу и не ме пите после. Обаче е тук пътя, ни слиза надолу и по пътя и сме на студен. По края на студен излизаме. Хубаво, давай. Там вече по павете, там не ги знаете къде са. Давай. Дано само полицай там. Е, тук е бат яко това. Яко е да всеки случай да проверим. Пауза. И аз мога да се возим, бе! Не е само висата! На весата, искаше да ни види как се движим и така. Но тук е яко прах тея. Как да искаш? Никога воз. Ей, Балкане!
Аз ще минем през реката, ако искате снимайте. Нямам с какво. Па, добре. Аре? Само с телефон. Я еме са. То е плитко тука. А? Браво! Аз сега викам на Данте, викам, че минем през реката, ако искате снимайте. Не е скова. Трябва да се разопакувам да си извън телефона, се. Ама не, ти ако ми беше кажеш, ще извън телефон. Късно. Мини път. Сета. Ай, че завърти втори път, трети път. Искаш я просто тук, между другото, на поляната, брат. Май ме тап. Да, на първа само. Да, бе. Имаме време. Аз не бързам, бе, брат. Че е само да минем още един път през реката. Весата, че снимаш ли? Е така, е така. Баси муши. 65 пак. Е така, един път да минем и ние през водата. Чакай, чакай! Я ще има да минем. Втори дубъл. А? Пусни глед. Пауза. Е, сега сигурно много яко се кара по това. А? Аз сега идвам. Само да го пробвам. Ако запалим. Лъже, брат! Повече подскачам отгоре на камъните. Е от тук, от там, предполагам. Е от там. От лево май.
Е, тук нагоре. Бате, гледай го къде кара. Къде? От тука? Да. Момента на истината. А? Най-влева оттам ще мине. Ма ще можеш ли? Да. Искаш да се махнем? Аз ще се върнем по-отзад. Нали искаш да снимаш? Да бе, ма ако Мини ти... от другата страна. Да, точно това ми е идеята. Как да си готов викаш? Еба. Епа, готов съм. Оба. Добре свети, бе, я гледай. Е, ти си луд, момче. И аз и там щех да се поднесем, брат. Това си върви като такова. Е, баси машинката. Тук си е. Аз се накарахме. Това ще е минава, просто не си вече. Е, да бе, то ти що минава това, брат? Много концентрация тук не било. А тук нагоре, че можеш да качиш по пътя. Само жестове, брат. Споко, брат, разбрахме се. Тук можеш да изкачиш, аз вече такъв. Да? Сега че видим, яйн колко е загрял. Да, 48 ми дал. Добре. Хареса ми. Това сега, че да видим тръгването ще е много трудно. Тук да. И сами се парзаля това. Е, заради калта. Не, парзаля ми се кръка. Гум, кръка? Да, нали на изтъпил това ми се мокрото, парзаля. Да. И ти избърши се от трябва. Ели е отдолу заси ли? Искам да тренирам. Ебата пича. Дай, момче. И си тръгна. Палци, палци! Палци, бе са! Да. Добре! И горе това си качи. Аре.
Гледката е то, брат. От тука. Аз просто давам малко преднина. Давай, давай. Много е красиво, да. Дам. Взимах го и за мой без да слезе. Не знам какво е така. Взимах го без да слезе. Само сетих как педал ми спира земята долу. И само такъв го подавам на десния крак. Не знам къде ние минахме, ти днеска не си имал никакви проблеми, не знам какво. И аз не знам какво ти кажа, брат, ама... Еба ти го. Ево. Ево, брат. Чета. Много се радвам, че много ми хареса днеска. Така потренирах, вече се чувствам малко по-така. Да, само ето некъде оттам и замириса на скаричка, брат, и вече... Ебате такъв. Искам ядене.